Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Ани Петкова и днес съм подготвила за вас 7 съвета как да накараме мъжете до себе си да се страхуват, че ще ни загубят. Защо са ви тези съвети? Рутината на ежедневието, в която ни е засмукала и сме влезли, тя е необратима. Ако се чувствате недооценена, нежелана, няма страст, няма тръпка във връзката ви, то тогава тези 7 съвета са за вас. Ако мъжът до вас никога не се е страхувал, не се притеснява и не го трогвате с това, че може да ви загуби, той май никога не ви е обичал истински. Номер едно е: премахнете ядът от себе си и спрете да говорите за това как се чувствате. Това е най-трудната крачка. Когато вие сте наранена, недооценена, имате нужда да говорите, знаем какво е, имате нужда да го изкажете. Може би на пръв поглед в началото, ако сте го водили този разговор, е имало ефект, но е имало ефект за кратко време. С течение на времето ефектът отслабва или вече въобще го няма. В един момент, когато вие непрекъснато повтаряте колко сте неудовлетворена, нещата, които не ви харесват, как искате той да промени това и това и това, освен да го отблъснете, не вярвам, че ще се случи нещо друго. В неговите очи вие оставате една вечно недоволна и мрънкаща жена. Искам да ви кажа, разговор ще има, но съберете сили, приглътнете себе си, превъзмогнете се и ще го отложим за по-нататък. Разговорът първо предстои, но има други неща, които трябва да направим преди този разговор. Номер 2. Нека външният ви вид стане приоритет. Какво имам предвид? Когато двама души са заедно в връзка, те се чувстват комфортно един с друг. С времето загубват интерес, да се доказват един на друг, да правят нещо със себе си, спират да се обличат дори и секси. Нека да спрем всичко това и да започнем да се грижим за физическото си тяло, за нашата визия. Започнете да спортувате. Дали ще е кросче на стадиона, дали ще е тренировка в фитнеса или нещо друго. Започнете да спортувате и обещавам ви, веднага ефектът ще дойде. Той ще забележи тази ваша промяна, това ваше старание. Дори е възможно да се озадачи на какво всъщност се дължи това. Но спортувайте. Най-малкото, което ще направите, първо ще изглеждате добре и после ще се чувствате удовлетворена от себе си, че полагате грижи за тялото си. Но зашеметяващ външен вид. След като минем през фитнеса и положим усилия за тялото си, време е да се погрижим и за външния си вид. Какво имам предвид? Крайно време е за драстична промяна. Кожата ви. Грижете се за кожата, купете си продукти, идете на масаж, идете на фризьор, погрижете се за себе си, сменете си дори и гардероба. Ако вие сте от типа жени, които по принцип са грижат за себе си и за външния си вид, мисля, че е време да смените нещо драстично, нещо, което се забелязва. Ако трябва, цвета на косата, дължината, изцяло сменете гардероба. Заблестете отново. Постарайте се да бъдете секси. Тогава той със сигурност ще забележи промяната. Най-малкото, което ще забележи, е начина, по който другите мъже ви гледат, начина, по който другите мъже ви обръщат внимание. Ще му светне лампата и ще си зададе два въпроса. Първият въпрос е: тя се прави красива заради някой друг? Дали има друг? И вторият въпрос, който ще си зададе: може би тя вече не ме обича. Знаете ли, мили дами, направете тази промяна, но не я правете заради него. Направете я заради себе си. Идеята на цялата тази промяна е вие като цяло да разцъфнете, да заблестите отново със своята уникална енергия, със своята уникалност, със своята красота. И не когато сте заедно, не когато излизате някъде двамата заедно, дори когато сте сама, дори когато вкъщи си готвите, чистите, заблестете. Това го можете. Знаете ли, мили дами, преди да премина към номер 4, искам да ви дам доводи защо са важни тези 7 стъпки, да ги накараме да се опомнят, да се страхуват, че могат да ни загубят.
Когато са в началото на една връзка, двама души, там има любов, там има страст, химия, хормони. Всеки се опитва да изглежда по възможно най-добрият начин. Начин на обличане, на говорене, да се хареса. Всеки се опитва да каже и да покаже на другия, че той наистина го обича, че го харесва. Има потребност да бъде в тази връзка. Има нужда от отсрещния човек. Идеята на тези съвети, които ви ги давам, не са да манипулираме мъжете. Тези съвети не ги давам, за да недоволстваме или да влизаме в конфликт с тях. Не. Тук идеята е да ги събудим от тяхната летаргия. Да ги накараме да искат отново да ни заслужат, да ни засвидетелстват любовта си. Защото в противен случай те ще знаят, че каквото и да правят и да ни правят, ние сме си там. Кротко ще седим и ще ги чакаме. В този случай, не направим ли ние нищо, то нямаме право и да мрънкаме. Затова номер 4. Номер 4 е време за социален живот. Социален, интересен живот, бурен живот, пълен график, който не включва него. Мили дами, замислете се, всяка от вас има хоби. Има неща, които я карат да се чувства добре. Хайде, време, сега е моментът. Среща с приятели, среща с момичетата, по напитие, кино, театър. Нещо, което ви кара да се чувствате добре. Мъжете страшно много харесват жени, които са с интересен социален живот. По този начин, вие ще му покажете, че не е център на вашата вселена. Когато седите на дивана и непрекъснато се оплаквате как чакате единствено и само него, за да ви се случи нещо интересно. Нещо интересно ще се случи, когато вие сами си го направите. Не очаквайте някой друг да ви направи живота вълнуващ и интересен. Така че запрятайте ръкавите. В такъв случай, когато той ви се обади в последния момент, съжалявам, графикът ми е пълен, имам вече уговорка. Тогава той ще си даде сметка, че трябва така да си принареди приоритетите и времето, че той самият да иска да се чувства заслужил да бъде част от твоята компания, да бъде част от обкръжението ти. Така че запрятайте ръкавите и социалният живот. Номер 5. Станете си отново емоционално близки. Какво искам да кажа? Създайте едно безопасно място, където той може да бъде емоционален, интимен, може да сподели всяко едно нещо с вас. Вие може да си бъдете отново близки и да си кажете всичко, дори най-съкровените, най-дълбоко пазените тайни, които не бихте казали на някой друг. Това ще ни накара да се почувстваме в безопасност. Ние ставаме по-разкрити и поемаме рискове, когато се чувстваме в безопасност. Не го съдете. Напротив, подкрепяйте го, поощрявайте го, всичко, което ви каже. Не го съдете за абсолютно нищо, което е споделил с вас. Тогава, когато вие станете отново емоционално близки и той ви приеме като безрезервно като приятел, то когато вие се дистанцирате от него, той ще усети липсата ви. Ще се чувства самотен. Номер 6. Говорете с него, когато моментът настъпи. Много е важно. Чуйте ме добре. Ако вие много добре и стриктно сте изпълнили съветите до момента, то няма как той да не забележи промяната във вас. Дори знаете ли кое е по-интересното? Единият вариант е, той ще се върне отново в играта без да говори нищо. Той ще започне да се бори за вас. Ще бъде притеснен и ще се бори отново да спечели тази уникална жена, която сте. Номер 2, вариант 2 е, ако той самият иска разговор. Той ще се почувства несигурен, ще се почувства притеснен и ще иска разговор. Ще иска да му обясните какво всъщност се случва с вас, на какво се дължи цялата тази драстична промяна. Цялото това на 360 градуса завъртане, което сте направила. И точно тогава е времето за разговор. Много е важно разговорът, който водите, да бъдете максимално открита, откровенна, честна с него. Разкрийте картите си и кажете какво искате от него и от връзката ви. Номер 7. Номер 7 е
най-трудната стъпка. Стъпката вие винаги да бъдете готова да си тръгнете. Тези стъпки са написани за хора, които не им харесва ситуацията такава каквато е. Начинът, по който живеят. Позицията, в която са поставени. Но знаете ли, мили дами, напълно съм откровена с вас, че има ефект, има ефект. Но не започвайте тези стъпки и не следвайте моите съвети, ако вие наистина не сте готови да си тръгнете. Ако смятате, че той не се страхува от загубата, ако след всичко това няма никаква промяна, не дайте да си мислите, че ситуацията ще се промени в някакъв етап. Че той самия ще се промени в някакъв етап. Не, няма да се промени. Нищо няма да се промени. Напротив, нещата дори ще се влошат. Когато види, че вие не сте способна да предприемете каквато и да била крачка, просто безпочвено там подхвърляте някакви заплахи, нещата ще се променят. Той ще ви се качи тотално на главата и ще прави с вас каквото си иска. Защото знае, че каквото и да направи или да не направи, вие ще сте си там и ще си го чакате. Затова, мили дами, действайте. Имате 7 стъпки, в които вие може да събудите мъжете си от летаргия, да им припомните колко сте красива, неустоима, колко уникална сте. Те действат, но само ако сте готова да си тръгнете след това, в случай, че нищо не се е променило. Надявам се съветите ми да ви харесват. Следвате ли ги стриктно, гарантирам за резултат. При нужда от помощ или съвет, пишете на лично съобщение или долу в коментарите. Хубав ден от мен!